За европроекти, за пари от Европа, за трудности, за реализация ще стане дума в оставащите минути на предаването, уважаеми зрители. Сега първо започваме с една публикация на Труд, които колегите ни информират, че ваучери ще заменят писане на европроекти. Бизнесът ще получава европари под формата на ваучери, вместо да пише подробни проекти. Това е залегнало в втория вариант на новата оперативна програма Иновации и конкурентоспособност, която ще се прилага от 2014 до 2020 година. Тя беше преработена заради забележки от бизнеса. Опростеният начин на финансиране няма да важи за всички схеми, а за научни разработки и иновации, за въвеждане на нужни за износа сертификати, за подпомагане на бързо растящи фирми. Компаниите ще получават документ, че разполагат с определен ресурс от европрограмата. С него ще могат да отидат при доставчика на нужното им оборудване или услуга и да си ги поръчат, без да набират задължителните за сега 3 оферти за доставка. След това документът ще бъде осребрен от Министерството на икономиката. Първоначално, припомнят колегите, се предвиждаше ваучерите да се дават само за иновации. В новия вариант на бъдещата програма е записано, че компаниите ще могат да си поръчват разработване на дизайн на нови продукти, пазарни проучвания. Ваучери ще има и за трансфер на технологии, а целта е да се подобри връзката между бизнеса и науката. Моделът ще се прилага и за финансирането на инвестиции на бързо растящи фирми. По оценка на Министерството, те са около 6% от всички малки и средни предприятия, но дават 40 на 100 от добавената стойност. В проекта не е посочено как ще се определят тези компании. От новия вариант на програмата е отпаднала спорната идея, основната част от евросредствата да се използват за създаването на технологични центрове и паркове за подкрепа на секторите информационни технологии, медицински туризъм, творчески индустрии и т.н. Акцентът вече е върху директното финансиране на компании от всички сфери. Ще продължат популярните и през този програмен период схеми за технологична модернизация. Ще има средства за енергийна ефективност, намаляване на използваните ресурси, внедряване на възобновяеми енергийни източници. Ще се дават нисколихвени кредити, гаранции по заеми, дялов и рисков капитал. Те обаче ще се прилагат паралелно с другите схеми. Сега от мен на информация на тема Европари. Кратичко. Медиапул научени уроци е мотото, с което ще премине мащабно проучване за трудностите при изпълнение на европроекти. Изследването по инициатива на Зинаида Златанова, министъра на правосъдието и вице-премиер. Целта на тази инициатива, която се изпълнява на територията на цялата страна от 28-те областни информационни центрове, е да се установят къде са критичните места при изпълнението на проекти, финансирани със средства от европейските фондове, и да се предложат начини за тяхното преодоляване. Всъщност цялата мрежа от тези областни центрове за популяризиране на кохезионната политика на Евросъюза в България ще търси проактивно бенефициенти на всички оперативни програми. Информация за тези инициативи и анкетна карта могат да бъдат получени във всеки областен информационен център в страната. Каза Галена, областен информационен център. Ето, че сега при нас в студиото е управителят на областен информационен център в Пловдив, Велизар Петров. Здравейте, господин. Здравейте. Ще говорим и за това, за тази информация, която току-що запознахме нашите зрители, но преди това поканихме ви, защото започвате поредица от неформални срещи да информираме заедно. Интересно заглавие, какво се крие зад него? Това е част от нашите дейности като информационен център, да направим максимално достъпна информацията по оперативните програми и информацията свързана с кохезионната политика в България. Тук акцентът е насочен по-скоро към медиите, които да могат да бъдат по-добре запознати с целият процес на усвояване на средства по оперативните програми. Идеята е в рамките до дневни такива събития да се направят в поредица от петъци. Предвиждаме да направим това. Първото е утре по оперативна програма конкурентоспособност. Следващият петък е по регионално развитие, след това по човешки ресурси. По конкретни програми са? По конкретни оперативни програми, да. Ще говорим и ще запознаем всъщност медиите и с конкретни бенефициенти, които работят. Тоест на тези срещи ще присъстват хора, които са написали проекти, спечелили са, станал е проекта и те вече ще си споделят
трудности, възможности, реализация, съвети и така нататък. Да, това е идеята в крайна сметка. Така да се каже, да извадим на светло победителите, добрите практики по оперативните програми, за да могат да споделят. Какво очаквате от медиите? Идеята е те да видят целият механизъм, целият процес, по който се осъществяват финансиранията на съответните проекти. Всъщност да се види максимално прозрачно как се случват нещата, а и да могат наистина да видят добрите практики, защото... Има ли наистина такива добри практики? Защото в публичното пространство вече от 2007 година до сега, продължава вече твърдо 6 години да стои това наслагване, доколко основателно, доколко не, но като се каже европроекти и хората си казват, бе, там ще има някакви трудности, сега ще има някакви пари, пък ще се дадат ли, пък ще се дофинансира ли. Нали, остава не това, което би трябвало да стои като усещане в обществото, като се каже европроекти. Със сигурност, когато се работи по такива проекти, трябва да се подхожда изключително отговорно. Това не са едни пари, които се дават просто така. Идеята е реално с тях да се осъществят конкретни идеи, които да имат практическо значение и да имат добавен ефект. Да ви кажа моето мнение, то си е лично наша заслуга, нали, това побългаряване на това усещане за европроекти. Ние си внушихме, че европроект означава някой да напише на един лист: аз искам пари да направя еди какво си и Европа ще ми ги даде. Това лично ние си го създадохме като усещане. Мисля, че това вече търпи някаква промяна и така ми се струва, че и с нашата дейност като областен информационен център се опитваме да променим това мислене. В крайна сметка това е един изключително сериозен и отговорен процес да се вложат парите в наистина неща, които имат смисъл и които наистина да доведат до по-добър живот като цяло в страната. Разбира се, това не може да се случи изведнъж. Случват се с отделни проекти, постепенно, бавно, но мисля, че сме в правилната посока. Но този проблем с това, че така по-бавно е било началото, съществува и в другите държави, които са членове на Европейския съюз много години преди нас. Ние очаквахме, че на нас просто е така, ще ни се изсипат едни пари. И съседни нам държави, и други държави, които са били присъединени преди нас към общността, по същия начин в първите години са изпитвали сериозни затруднения и те не са успявали на 100% да усвоят парите и вече тия промени и проблеми, които са били констатирани, са залагани в следващи програмни периоди, така че да ги направят по-достъпни в крайна сметка и за новите. Да, наистина това е бил проблем, който е съществувал в началото на този програмен период, в който ние вече приключваме. Но смея да кажа, че ние вече си направихме изводи от това и това е всъщност един от научените уроци, които ние успяхме да усвоим. Ето защо през следващия програмен период има идея още от този момент да има един списък от готови проектни предложения по някои от оперативните програми, които да могат още със самото започване на новия програмен период да бъдат финансирани, за да няма тази нулева година и да можем по-равномерно да усвояваме средствата. Докъде ви стига помощта към хората, към тези, които ви търсят? Докъде можете да им помогнете? Така или иначе, основната ни дейност е информационна, но смея да кажа, че това не е никак малко, защото в крайна сметка, който има точната информация в точния момент, може да направи много неща. Да, информация има навсякъде, морето е голямо, но идеята е да помогнем да не се отдавят в тази информация, наистина да намерят това, което е същественото. А кои са най-големите трудности, които се изписват по европрограмите, проектите и така нататък? Знам, че въпросът е много общ, защото те са изключително различни във всяка една област. Но вашето лично усещане спрямо тези контакти, които имате за това време, откакто съществува и функционира областният информационен център, кои са най-големите трудности, които се изпитват? Да, със сигурност, всекидневно контактувайки с хората, сме се направили така един, да се каже, списък от проблемности, които срещат.
Разбира се, бихме искали да се убедим, че всъщност това са всъщност трудностите и дали има и други, да се сверим часовника, както се казва. Всъщност ето защо и тази голяма инициатива, това мащабно проучване, което искаме да направим сред бенефициентите. Да, те казват, че процедурите са трудни, да, казват, че документацията е доста сложна. Ема такава ни я задават от Брюксел. Ами, и да и не. Има една рамка, в която всички ние се движим, но така или иначе конкретните неща се случват тук в България. Ето защо, понеже в момента се намираме в един изключително важен период, програмираме следващия програмен период. Идеята е да се види какво до този момент ни е пречило, какво би могло да се промени, за да може всичко това да се отстрани и значително по-добре да Те от Европа също така ни подсказаха, нали? Дългите срокове на обжалване, които понякога отнемат месеци, че дори години, което пък води до натрупване на... Тъй като там има крайен срок за усвояване на пари, пък после всичко трябва да се случи наведнъж. От Европа ни подсказват. Въпросът е вече тук, доколко ние ги чуваме, доколко искаме да разберем, че наистина в нас има също проблем, който трябва да се отстрани. Със сигурност имаме добрата воля да чуем обратната връзка от бенефициентите, какви са точно трудностите. Всъщност това е ролята на Областния информационен център, да бъде връзката между управляващите органи и междинните звена по съответните оперативни програми и бенефициентите, за да може наистина да има един диалог, в който всички да работим в Според вас, по-големи ли са очакванията на хората към европрограмите, отколкото трябва? Със сигурност в началото беше така, очакванията бяха може би малко идеалистични, може би и свръхочаквания, но смея да кажа, че към края вече на програмен период при нас вече идват хора, които изключително реалистично гледат на нещата, знаят до голяма степен точно какво искат и всъщност какво могат да получат от оперативните програми. И периода, в който, както казахте, се говореше, има едни пари, дайте да ги вземем, мисля, че вече е в миналото и вече се говори за конкретни идеи и за конкретни решения. Аз обаче си мисля и нещо друго, господин Петров, лично мое съждение, че предишното правителство създаде едно напрежение сред администрацията, която се презастраховаше, когато ставаше въпрос за европроекти. Нали, всички си спомняме там заплахата, ако не работиш, нали, на прокурор или пък по някакъв друг начин, както беше казана. Това стресира голяма част от хората и те започнаха да се презастраховат. Някои от тях така, не можеха да работят на практика, да се изпълняват задълженията, което пък вече повлече след себе си доста негативни явления в нашето общество. Но надявам се това вече да е минало и наистина да се гледа реално на европроектите като една такава възможност за едни по-бързо достъпни средства, които да се вложат в нашата икономика. Със сигурност, който е коректен и изпълнява стриктно изискванията по съответната оперативна програма, съответната схема, не е имал проблем с усвояването и с верифицирането на разходите. Говорим за оперативни програми. Кажете сега, има ли някоя програма такава, която да се радва на особена популярност, която хората да се насочват основно към нея? Питам ви това, защото примерно програма Транспорт, ефекта от нея го ползваме всички ние, нали, всички наши зрители. Но такива програми, които са персонално насочени, които наистина изискват лични усилия от фирма, от менеджера, от земеделския производител и така нататък. Има ли такава програма, която да се радва на особен интерес? Разбира се, оперативна програма Конкурентоспособност е тази, която ползва фирмите и всъщност те основно се насочват към нея. Друга такава е оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Знаете, това е един от основните ресурси, основния капитал на всяка една от фирмите и не само. Това е за дорасли фирми. Нали? Тази програма е за фирми, които наистина са го осъзнали това. Ами, оказва се, че все повече фирми осъзнават, че
всъщност персонал, от който те наистина имат нужда, трябва да си го отгледат, така да се каже, за да могат да постигнат неща, които наистина развитие. Дори последни изследвания, които се правят, бизнесът все по-трудно намира наистина качествен персонал и връзката малко между образованието и реалните нужди на бизнеса се губят и всъщност там е посоката да се съберат в едно и да може да се отглеждат кадри, които са необходими за бизнеса наистина. Те вече, европроектите, се превърнаха в част от ежедневието ни, в част от живота ни. Така като погледне човек, вижда и сгради, и обекти, и други, които са получили пари от Европа. В тая връзка ме и така един по-общ въпрос. Ама осъзнаваме ли колко вече живота ни е свързан с членството в Евросъюза? По-голямо значение за нас има това да си член на общността, да се ползваш от всички привилегии, които се дават това, всички средства, които са достъпни и така нататък. Вашето усещане? 6 години вече сме член на Европейския съюз. Не малък период, обаче като че ли? Да, имаме... мисля, че все повече българите осъзнават ползите от това членство в Европейския съюз. Всъщност, привилегиите, които до този момент членството ни дава, може би малко повече осъзнаваме, отколкото отговорностите, които пък от друга страна ние носим също в това членство, което имаме. Вие говорите ли за тези хора, които идват при вас да търсят вашите услуги за отговорности? Те осъзнават ли кои са тези отговорности? Опитваме се максимално да обясним, че в крайна сметка, ползвайки едни средства и едни привилегии... Брюксел не е само касичка. Да, Брюксел не е само касичка. А го има и други момент, че в крайна сметка касичката не е само Брюксел, защото ние говорим за съфинансиране по оперативните програми. Тук говорим и за бюджета на България, който е също част от тези оперативни програми. Така че ние като данъкоплатци, както в България, така и европейски данъкоплатци, трябва отговорно да подхождаме към харченето на средства. Казвате отговорно подхождане, наистина приключваме разговора, защото пък всяка една фирма, всеки един човек, който се насочи към европрограмите, трябва да си дава сметка, че доколко той ще успее или не успее, пък рефлектира върху страната ни като имидж, като усещане, като впечатление, което създаваме в Брюксел за тази възможност да усвояваме тези средства и да спазваме тези правила и отговорности съответно. Аз мисля, че може би е по-добре да изменим малко гледната точка. Нека да не правим нещата така, че Брюксел да ни хареса. В крайна сметка трябва да направим нещата така, че ние да се харесаме и всъщност българите да харесат това, което правят в България, с средствата от Европейския съюз и съфинансиране от българския бюджет. Зависи от това колко самочувствие имаме. Много сте прав, защото да престанем да се харесваме. Това говори за ниско самочувствие. Мисля, че трябва да имаме самочувствие достатъчно високо, достатъчно качествено. Добре, с това пожелание да завършим. Благодарим ви, господин Петров, за това гостуване в предаване.